Здравейте, почитатели на Балансирано и вкусно! Днес ще ви покажа как да си направите червено кадифе, но разбира се без да използвам захар и масло и като цяло без повечето висококалорични източници. За сега няма да ви казвам с помощта на какво ще я направя, за да не ви изгубя като зрители, защото има такава вероятност, но ви останете до края на видеото, за да разберете. На първо място ще са ни необходими 4 големи яйца, които трябва да разделим на белтъци и жълтъци. Предварително подсушете купата и бъркалката от вода и мазнина, за да бъде успешно разбиването им на сняг. След като отделите белтъците, трябва да прибавите към тях и 8 грама бакпулвер. По този начин блатовете ще станат пухкави и няма да се превърнат в просто палачинка. Тук целта ни е да разбием достатъчно, че белтъците да се превърнат в пяна с твърди връхчета при изваждането на бъркалката от купата. Ето го и нещото, което споменах, че може да ви откаже от рецептата, а именно вареното цвекло. И преди да затворите видеото, ще ви успокоя, че след като се изпече, цвеклото не се усеща, но пък е отговорно за част от сладостта на тортата. Нарязваме го на дребни парчета, за да помогнем на блендера да се справи по-лесно, след което към него добавяме и жълтъците. За около 2-3 минути пускаме на максимална степен, за да се получи червена каша с почти незабележими парченца цвекло. След като сме готови с това, трябва да сложим червена боя, защото въпреки че цветът в момента е цикламен, след като се изпече ще придобие зелено кафяв цвят в вътрешността. Включваме блендера за още няколко секунди, докато размеси боята и прехвърляме в голяма купа. Трябва да добавим около 70 грама бяло брашно, както и 1,5 мерителна лъжичка сукралоза. Добавяме го на два пъти и разбъркваме хубаво, така че да не останат бучки, а и за да разнесем подсладителя навсякъде. Следващата стъпка е да смесим съдържанието на двете купи, като разпределяме белтъците на три равни части. Слагаме първата част, за да олекотим сместа, като тук може и да не сме чак толкова внимателни с бъркането и можем да си позволим енергични движения, докато белтъците се поемат. С следващите две части обаче трябва да се внимава, за да се запази обема и сместа да остане пухкава като фики в реклама с палми или като ники в реклама с букмейкъри. Или, абе, като... да разбрахте ме какво трябва да направите. След като на ум сте си изтънаникали песента на палмите, които не спонсорират този клип, но ако има желание може да уредим нещо, следва да си изберем тавичка, която да отговаря на количеството от сместа. Като в моя случай, размера е 40 на 26. За да не съсипем и съда, в който печем и тортата, и нервите си, предварително слагаме и хартия за печене. Изливаме сместа и с помощта на шпатула заглаждаме повърхността, за да не се напука след печене. Печем на 180 градуса за около 30 минути или до суха клечка. В зависимост от формата, времето за печене може да варира, затова наблюдавайте повърхността и внимавайте да не изсушите блата. Разделете на 4 равни парчета и изрежете страничните и по-твърди ръбчета, които по-късно ще изсушим и използваме за украса. За крема ще използваме крема сирене, което открих случайно във Фантастико. Тази разновидност е лайт и с около 170 калории на 100 грама. Като има леко кисел маслен вкус. В допълнение и за да увеличим съдържанието на протеин, ще използвам изварата на домлян, която може да замените с друга кремообразна извара. Смесих половината от нея с крема сиренето, защото блендерът е прекалено малък и няма да разбие хубаво цялото количество. За вкусяване ще използваме щипка с сода бикарбонат, изомалт и сукралоза на вкус, две пакетчета ванилия и щипка сол. В този случай използвам два вида подсладител, защото комбинацията от двете неща ми допада повече, отколкото ако използвам само едното. Изомалтът е скъпо удоволствие и затова го използвам в по-малко количество, което в случая е около 50 грама. Внимавайте със содата, за да не стане крема по-кисел, отколкото трябва. Всичко това блендираме добре, като от време на време можете да разклащате блендера, така че и горните участъци да бъдат завъртени от остриетата и да се размесят както трябва. Останалата част от изварата също минава през блендера и отново в голяма купа разбъркваме хубаво, така че да не останат участъци от крема без вкус и такива с прекалено остър такъв. Опитах крема и понеже не ми беше достатъчно сладък, като добавих и останалото количество изомал. И понеже Иван Звездев казва, слагам и кората от един лимон,
Настържете на ситното ренде само най-горната част на кората, защото бялата обвивка горчи и ще оплескате тортата. След това разбърквате отново и вече крема е на лице и сме готови за нанасяне. Започваме с блат, който ако е прекалено сух, можем да напоим с четчица и малко мляко. При мен се получи сочен блат и не се наложи да напоявам допълнително. В случай, че спазвате изцяло инструкциите от рецептата, трябва да ви се получат 4 блата, което означава, че трябва да разделите крема на 4 приблизително еднакви части. Като може да оставите последната част с малко по-голямо количество, за да може да намажете и отстрани. Съвсем наясно съм, че това не е истинско кадифе, но пък за сметка на това се получи вкусна торта с доста протеини и полезните вещества от свеклото. В случая използвам него, защото е сезонен продукт, има много полезни витамини и минерали, придава допълнителна естествена сладост и има хубав червен цвят, подходящ именно за тази рецепта. В оригиналната рецепта се слага много масло, брашно, захар, високомазнини сирена, както и сметана. Всичко това прави вкуса неповторим, но в същото време ни зарежда с калории, които биха могли да бъдат сериозно редуцирани. Не казвам, че в менюто ни няма място и за истински десерти от време на време, дори напротив. Аз съм почитател на балансирания начин на хранене и едно голямо парче висококалорична торта не би имала никакъв ефект върху дългосрочните цели. Но лично мен едно парче на 2 месеца не ме удовлетворява и предпочитам да измислям такива алтернативи и в същото време да съм в добра физическа форма. Ако сте стигнали до тук в това видео, ще ви помоля да харесате видеото и да се абонирате, защото искам клипове като този да стигнат до повече хора и да помогна на колкото се може повече от тях да поддържат една добра форма. Що казвам форма? Да поддържат една добра форма, без да гладуват и да сънуват сладкиши, баници, пържоли и така нататък. Изрезките, които останаха след оформянето на блатовете, ще влязат в употреба точно в този момент. Изсушаваме ги във фурната на 50 градуса с вентилатор или както става по-лесно чрез ерфраера. След това щупваме на малки парченца изрезките, така че да се получат трохи, с които да украсим отгоре. След като украсим, ако имате нервите, може да оставите в хладилника за през нощта, като сложите стреч фолио или покриете с нещо друго, за да не поема миризмите в хладилника. Тортите имат свойството да абсорбират аромати, но в крайна сметка вие сте направили торта от цвекло, колко по-лошо може да е. Шугувам се, разбира се, ако имаше вкусно цвекло, нямаше да изям 2 парчета за един ден. В едно парче има около 300-350 калории и около 28 грама протеин и по-малко 10 грама мазнини. Не ви остава нищо друго, освен да си хапнете едно хубаво голямо парче и да се абонирате за канала. Благодаря ви, че гледахте. Чао и до следващата рецепта.